Здравей, Петър! Нека сега си поговорим малко повече за професионалния софтуер за недвижими имоти. Новата му версия е най-вече в частта, която е изработката на професионален уебсайт за недвижими имоти. Какво ново има в продукта? Здравейте! Сега ще ви разкажа. В новата версия Max Estates 12, освен софтуера за имоти, сме направили нова версия на сайта за имоти. Той изглежда по много по-съвременен начин. Тъй като знаете, че в дизайна тенденциите се сменят всяка година. Сега в новата ни версия 2.25 сме взели точно тези тенденции в предвид. Сме направили, примерно, самите елементи да бъдат по-големи, по-красиви, създава една по-луксозна визия на агенцията. Има безброй много микродетайли, с които да направи самия потребител, влизайки на сайта, веднага да бъде закачен към това, което го интересува. Примерно, имаме сега автоматична карта на сайта. Представете се, влиза потребителя, в традиционните сайтове има една дълга търсачка, където трябва да попълваш полета, какво искаш да избереш. А тук сме направили всъщност бързи бутони. Всичките обяви за имоти, които вие сте въвели като публични, от тях генерира отделни кутийки. Да речем, ако агенция се опира в София, се появяват всички квартали на едни кутийки и вътре във всеки квартал пише, примерно, Дружба 1, 20 имота, едностайни 5, двустайни 3, тристайни 2 и всъщност потребителят само с един клик намира квартала, намира типа имот, който иска да си купи, клика и веднага на екрана му показва тези имоти, като резултати от търсачката. Това е много удобно, защото няма да се налага човек да избира измежду менютата, а буквално с един клик може да си избере това, което търси. Много бързо може да види вие в кои райони имате съответни апартаменти и само клика, разглежда ги, връща се назад, разглежда следващите.